Здравейте и с започващия след малко жребий за FBET Winter Masters Цариброд, втори сблъсък, втори турнир от страхотната станала традиция зимна верига състезания. Местим се в любимия Цариброд, където ни очаква международен турнир, както може да се очаква, с цели 3 местни отбора и още 9 български, 12 състава, които ще бъдат разпределени в 3 групи от по 4 отбора. Турнира ще се проведе от 6 до 8 декември и разбира се ще определи първенеца Цариброд само след броени дни. Ще ви представя отборите и как всъщност ще изтеглим жребия. В първа урна са домакините, съставите на Желюша, ФК Балкански и ФК Велики Суводол от разбира се Сърбия. Във втора урна са най-предно класираните отбори спрямо нашата ранг листа от българските състави: Apple Джулюница, Галактико Враца и Искър Самоков. В трета урна са двата софийски отбора плюс Чавдар Бяла Слатина. Единственият друг отбор, който имаше точки от ранг листата, но те не бяха достатъчни за да попадне в горната урна. И в последната урна са ФК Крушовица, Смолците Перник и Перспектива Кюстендил. Последните 3 състава изобщо от състезанието от различни градове, така че да не се дублират състави от един град, съответно и от една държава трудно ще стане, но поне сръбските отбори сме ги разделили, така че да започнем с водачите на групи. Тези 3 отбора ще бъдат водачи на група А, Б и С. Първи изтеглен отбор очевидно ще бъде ФК Велики Суводол, водач на група А. Само секунда, за да запишем този състав. Водач на група А, ФК Велики Суводол. Да видим сега водача на група Б. Това очевидно ще е отбора на Желюша. Желюша, водач на група Б. И остана последния сръбски отбор ФК Балкански, който да отиде в група С. Ето го, ФК Балкански, водач на група С. Продължаваме напред със следващата част от колелата. Вече е време и за българските отбори. Apple Джулюница, Галактико Враца и Искър Самоков ще попаднат в някоя, разбира се, всеки в някоя от трите групи. Да започваме да теглим. Кой ще отиде в група А е въпроса. Apple Джулюница, бивши шампион от Лига България, един много стойностен състав. Отива в компанията на Велики Суводол. Да видим кой ще отиде в група Б. Галактико Враца. Още един много силен, много стойностен отбор при Желюша. Следващия изтеглен отбор ще
ще бъде Искър Самоков при отбора на Балкански. Го Искър Самоков. Преполовихме жребия. И така, ФК Велики Суходол и Apple Джулница в група А, Желюша и Галактико Враца в група Б, ФК Балкански и Искър Самоков в група С. Напред към следващите състави. Вече сме в трета урна. Първият изтеглен отбор Чавдар, Бяла Слатина. Чавдар, Бяла Слатина с отборите на Apple Джулюница и ФК Велики Суходол. Сериозна конкуренция за Чавдар. Фламенго или Капо ди Тути в група Б е въпроса. Капо ди Тути в група Б. Капо ди Тути със съставите на Желюша и Галактико Враца. И остана само отбора на Фламенго, който да отиде в последната група. Фламенго в компанията на Искър Самоков, ФК Балкански. Почти приключи жребия. Време е за последните 4 отбора. Нека оформим група А. С ФК Крушовица. ФК Крушовица, последния отбор в група А, където вече е ясно ФК Велики Суходол, Apple Джулюница, Чавдар, Бяла Слатина и ФК Крушовица. Това е група А. Сега да имаме група Б. Смоците Перник. Смоците Перник, дебютанти в състезанието, както и Крушовица, разбира се. Смоците Перник в една група с Капо ди Тути, Галактико Враца и Желюша. Е много сериозна група, както и всички останали, разбира се. И перспектива Кюстендил остана последния отбор. Стеглен в група С съответно. Перспектива с Фламенго, Искър Самоков и ФК Балкански. Това са всички отбори в FBET Winter Masters Цариброд. Да прочетем отново група А, ФК Велики Суходол, Apple Джулюница, Чавдар, Бяла Слатина, ФК Крушовица. Група Б, Желюша, Галактико Враца, Капо ди Тути и Смоците Перник. Група С, ФК Балкански, Искър Самоков, Фламенго и Перспектива. Очаквайте съвсем скоро програмата и успех на всички отбори!